Как беше? Волфганг? Аз си помислях. Браво! Как се казва това, което не сме свилихме на Моцарт? Малка? Те ти подсказват, кажи го след. Да, серенадата малка нощна музика, а Моцарт според теб от коя епоха е? Барок, класицизъм, романтизъм или съвременната? Какъв е бил Моцарт? Разбира се, че известен композитор от епохата на класи. Как се казваш? Мила. Мила. От кой клас си Мила? Първи В. Първи В клас. Мила, ти получаваш един диск с музика на нашия ансамбъл и сега ще ти го връча. Браво, на първи В клас. Справихте се чудесно. Ето Мила е слушала. Заповядай, може да я аплодирате нея, защото трябва да представи четвърта. А сега да чуем втората загадка. Кой беше този египетски композитор? Тук момчета да взимаха първи ръце. Айде, кажи ти. Има едно такова морско име. Омар. Ама кой беше Омар? Му е фамилията. Може да си го прочетете първо и после да ми кажете. Омар Хайрат. Омар Хайрат. Добре. Какво е написано Омар Хайрат? Това беше една филмова музика на име? Да, силно, за да чуят. На Ахмед. Добре. От коя епоха е този композитор Омар Хайрат, който още е жив на 64 години? 20 век, съвременната, нали така? Съвременна епоха. Ти как се казваш? Гери. Кой клас? Браво на първи В клас и на Гери. Получаваш едно дискче от нас. Едни аплодисменти за Гери. Тя малко се притеснява. Браво на Гери. И последната, трета загадка. Първо помислите. Кои бяха тези неравноденни размери? Кажите. Един български композитор на име. Точно така. Само, че искам някой, който хубаво така вдига ръка, да ми каже. Айде момчета втория път. Кой е той? Марин Големинов. Големинов. Добре. А той от коя епоха е? Ще ти подскажа. Барок, класицизъм, романтизъм или съвременен? Да, той е роден през 20 век, ние сега сме 21, така че е от съвременната. И какво чухме преди малко от него? Танц. Това е написал той. Един танц в какви размери? Какъв ритъм? Равноденен или неравноденен? Труден, защото е неравноденен, нали? И се пляска трудно на него. Добре, ти как се казваш? Ивайлов Крушарски. От кой клас? Първи Г. Браво на първи Г клас. Аплодисменти за Виктор. Заповядай. Можете така да